Вчера пуснах едно клипче, в което поздравих избирателите на Прогресивна България с това, че са предали България в ръцете на Русия на практика. Само, че ми стана много интересно, след като направих клипчето и го пуснах. Излязах да се разходя и седя на един светофар, който разделя така един сравнително голям булевард, 6 лентов. И до мен са събрали хора, които ще пресичат. От срещната страна се създава групичка от 3-4 дечица, които говорят на руски език. Руснаци или украинци. И тръгват да пресичат на червено и чувам възмутени стонове около хората, около мен, разни такива животински. След което едно от лапитата изкача пред всички коли, които вече преминават. На него му е червено, колите тръгват и то минава пред колите да покаже колко е важно и специално и почва да псува по шофьорите, които не спират, за да може той да мине на червено. Другите деца спряха да пресичат, само това обаче реши да покаже колко е страшно и колко е агресивно. Хората на светофара полудяха. 2 жени почнаха да ги псуват децата, включително и това, което мина. Беше просто такава поредица от обиди. Не съм чувал на български език някой да псува по този начин, особено по адресна, понеже включваше и обиди за чужди граждани, разбира се. След това пресяках и вървях след 3 момчета, които седяха до мен в спортни екипи. Млади момчета, може би между 15 и 17 години. През цялото време говориха за тези отвратителни чужденци в България, които си мислят, че могат да дойдат тук, да правят каквото си искат. Как можем да имаме, цитирам, как можем да имаме съпричастност към горките украински деца, при условие, че се държат по този начин. И други размисли от този тип. И се замислих дали хората, които са гласували за Прогресивна България, знаят, че въобще са гласували за проруска партия, при условие, че има такава омраза към хората дошли от други държави, въпреки че това са, на практика хора, които са подобни на нас. Това са бели хора, християни са, държат се по подобен начин. Няма как да отречем факта, че по принцип руснаци и украинци се държат малко по-агресивно и малко по... Това е думата на български entitled, в смисъл един вид сякаш са по-специални от останалите. Но интересно дали Радев знае, че хората, които са гласували за него, всъщност може да се окаже, че не са проруско настроени и в един момент, ако почне да прави някакви проруски машинации, хората да го свалят от власт. Какво ще кажете?